И здравейте, пичове и пички, аз съм Dark Matrix и днеска сте отново тук с мен в една чисто нова поредичка за нашия канал и това ще бъде поредицата на Assassin's Creed Mirage. Това е втората Assassin's Creed игра, нали, която играя в моя канал. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, оставите по един лайк, абонирайте се, лайквайте и пишете коментарчета. Започваме една чисто нова игра. И като парентис пермадет, без пермадет, защото ако умра един път и нищо не мога да направя. Да бъде малко така по-лесничко. Не бих отказал. И да се наслужи димна играта вече. Казахте, че е изгубено. Грешният урок ще бъде научен. Но той човек е живял много животи. Има много какво да научи. Да, когато се запознахме с него, беше малко повече от крадец. Да, мечтаеш за по-хубаво бъдеще. Не само за него, а за всички тия, които той бяха с него. Когато той живял в златния век на Абасидския калифат. Ордена на древните превземаха всичко. Хидън се държаха на този нещо. Нападаха всеки от сенките. Той беше в сърцето. Басим ибн Исак. И ни трябва да предизвикаме. Може би времето идва сега скоро. Кеф ме тая арабската музичка, не знам дали я чуете ви. Много готина наистина. Някоя капка капна. Кръв. Той ли е нашия персонаж? Басим. Да, ето е. Някакви плащи песъци. Изглежда много плашен. Някакъв демон, някакъв призрак ли има там? То може би е в някакъв свят на сънищата, не? Защото не мисля, че той се случва реално. Някаква мумия е тото е. Някакъв демон. Да, не знам кое е. Кой ще е? Някакъв кошмар. Нещо от светът на кошмарите. Да, чувай. Спокойно. Дишай. Нищо не се е случило. Нищо не се е случило, Басим, не се притесняй. Беше джина отново ли? А, джин, да, добре. И какво нашия приятел искаш този път? Искаш да отдели кожата от кукълите ми и да яде моите вътрешности. Още го усещам как се движи по кожата ми. Да, забрави джина за момент. Нов ден е. Имам много работа. Дервиш ни оставя много какво да правим. За тях ще спечелим повече пари, като продаваме вода за камили. Видите чувство за чест. Да, честта ни нахрани. Добре, излизаме от базата. Да следваме Нихал. Нихал е явно наша някаква приятелка. Не мога да изтърпя нова лекция. Мисии. Имаш
These shadowy types? Тия I should hope so by сенчести хора. now. Then they should show it. You take all the risk and they offer little in return. Да, те ни предават They много are малко за liberators, целия... not merchants. Да, те не I са know the търговци. stories. Still, Амбар, the price провинция of на liberty Багдад, should be enough to feed us. 861 година. Къде ще ходим, мадам? Тук мълчат как да се справям с паркура. Доста добре се вижда този паркур, поне да сега. Чакай, готино е, да. Красиво се усеща играта. Доста по-добре, сякаш бих казал, от Black Flag. Тя Black Flag имат, те имат 10 години разлика, нали? Black Flag е 2013, мисля, че пък... Тя е 2023, тя е най-новата реално от поредицата. Прескачаме си, цак, всичко точно. Са катерен пепер, тук има красота. Право красота, древен Ирак, Багдад. I do not want you to mistake my words for pestering. I am only looking Само out for гледам. you, ya Sadiqi. It is no Тия inconvenience определя. to stand up to our oppressors as the hidden ones do. Do you think yourself some hero of tomorrow? Мислиш, The че next си героя Gilgamesh? No. на следващия I am ден, merely като the седеш son като of a Гилгамеш? servant who dedicated his life to the betterment of his people, only to be slighted and forgotten. Да, баща му си отдал целия живот на това нещо и I may just в aim крайна for him. сметка никой не го е That is оценил. not at all what I said. It is what I heard. Това чух. Да, сега Михал. Something important must be happening. The Khalifa has been summoned to the Winter Palace. Халифа е дошъл тук в It is зимния палат. surely his wealthy retinue that drives this crowd. Perhaps they're in the mood to offer donations. Да, мисля, че ни дадат I see средства. your meaning. Мисля, че With те the sleight of разбирам. hand to sharpen our wits. If this contract will not feed us, Да, като няма then нахрани, Khalifa поне might as well. халифа може да нахраним. That merchant has left his purse on the table. An easy one to begin with. Да, нещо лесно, което може да вземеш. Better leave before they notice. Ready yourself. I will pick them out. A keen eye and an agile hand. A formidable duo. Да, много добре и той ще успее да... Трябва да крадем от някакви търговци, той, защото... Може би те асасините няма да ни дадат нищо. Boisterous one. He must have something of value. Що не ми даде да го пикпокетна? Али бе? Ай, хубаво. Чакай, се върна назад. Върна назад, ще пробвам пак. Ето с мога го пикпокетна. Ладно, защо другия не мога? Шумерски пръстен. Be welcome. What's taking? Have you grown a conscience? Сега вече мога го пикпокетна, добре. 6 дирхама, той нищо няма Sneaky, почти. sneaky. Да, тихичко. Върти газа. And over there, by that stall, she's got some coin. Али бе? الصفقة الوحيدة التي تحتاجون إليها هي التي Ето с бабатка. تعالوا وشاهدوا بأنفسكم. Как ги преценяваш, че имат пари, като те имат لقد تسبق Well done. 4-5 пари? You truly are the master thief of Anbar. Да, ти си наистина най-добрият крадец на Hardly a Амбар. great looter of purses. هذه العجائب. Insufferable. Добре, тук в един от регионите хората от халифата Басем
Джинто и Нихао. И търговци. We are late to Derwishes. Закъсняваме за работа на дервиш. هلا منحتموني قليلا من وقتكم؟ Да се дойдете да взят дервиш. ترك هذه الصفقات المذهلة هكذا. Нихао идваше. Ай, давай. Като изголи ръце, ръцете му как ни стават на такос. Тук скачем от... Уличен. И тук някъде дервиш. Баси! Тя ма нас... Как ми стигна преди мене, ме? Я да чуем какви истории ще имат. Крадна нещо хубаво. How is your knee? Как ти е коляното? Да, почувам се. So long as each day is better than the last and you take care not to extend yourself, you will recover fine. Се възстановиш. Се чува ли се? I am no stranger to scrapes and bumps, but I have learned to prevent them. And so should you, if I may. Ти трябва също Your да sandals are се worn and пазиш. cannot grip the ground. Your knees are taking the brunt of your movements. Твоите сандали са изтъркани. Трябва да ти намерим нещо Something по-хубаво. that fits. But that part is not so easy. Не е много лесно. Джамиите има много. Ha! Do not look to me. Да, не ма гледай мене. That will be between you and Allah, ya Sadiq. Ти ще е между тебе и Аллах. Come here. Аз стоям при този човек. Той не е голям пак. А той не съм аз. Дервиш. Вай. Someone has to plan our meals. Дай малко на децата да се радват. И изгледат се. Food. I would Храна. not flaunt that around the markets. Trust me. Купете си храна. Върна за еда. Тя използва много масло. Добре ли се? It is nothing a little adventure will not fix. Не е нещо, което приключението няма да ни прави. Тефтер на пристанището. Но има информация вътре. This is child's play. Да, той е They детска not игра. have anything more difficult. Имат нещо I по-сложно. can do more. Мога да правя повече. Never mind your ego. The Khalifa's guards are here in number. Да, тук са хората на халифа. You worry for me more now than when we lived in Baghdad. Да, ти се притесняваш за мен повече, отколкото като бяхме в Багдад. Too old and too tired to hide it. Bring the ledger back here and Да, do it донеси ми correctly. тефтера и го направи както трябва. Добре, айде да отидем да We вземем have not тефтера. talked about my fee. Ни говорихме за моето заплащане. And we won't. Няма да Not until говорим. the deed is done. Докато не си свърши You know how работа. they are. Знаеш как са? Shocking. He's Шокиращо. just a Да, messenger. той просто And е... you are still an errand boy. You can do this. Работи alone. за съобщенията им, пък аз само им вършам мръсната работа. Защото съм добър крадец. Лен дервиш. Did they have swords and spears? Of course they did. They're soldiers. I'd like to steal a sword or a helmet. Конечно, да се почерпя от магазина. Истински крадец. Mutia, Мутия. where has your smile run off Ей to? ти усмивката. What has happened? Какво се случи? Не искам да говоря за това. Ah, but I refuse to Но leave аз няма да until се you тръгна, do. докато не ми кажеш. We need someone to offset the grouchy winds that billow from Derwish's quarters. Is he responsible for the Той ли е clouds that виновен? hang above you? He shouted at me. Да, той им се Called развика. me a harebrained miscreant. All because I roused a few guards who were pestering me. Harsh. I would have done the same as you. Ще You направя think също. you tell me to leave? Дали ще ме изгоня? Mutia, you do not know him as well as Да, ти I. не го познаеш So I както will аз only го say познавам. this. Derwish may appear Да, rough, може да изгледа груб, but he has a soft underbelly. но има по чекембето си има добро. Still, Мекичек е по some чекембето. retribution is in order. What can we do? Какво му направим? What can we do? Ah, tomorrow, Утре, when all is quiet, когато всичко се we will утихне, sit on a nearby rooftop and stone his walls while he tries to sleep. докато той се спи, ние ще му фърляме камъчки по стените, че да го оплашим. И да го оставим да се почува.
Did they say anything else about Те the казаха ли legend нещо друго за or тефтера? why they want it? Защо го искат? I tell you what they tell me, Basim. Аз казвам ти, As което те ми always, it's казват. just enough. Why are you asking? Защо питаш? I would like to know just what it is I am contributing to. Да You have знам done какво much in the правя. way of facilitating their endeavors. And so I will speak a word on your behalf. My one caution, and I have been doing this long enough to share it, anyone who works from the shadows does so only because they must. In Правят the го само face защото трябва. of looming danger, for example, by working alongside them, we have invited the danger to our door. And we must be very careful Да, трябва да сме много to let внимателни. it in. You are on your own, Basim. I do not wish for you to be upset. Да, не искам да се ядосваш. I took the contract, Аз so взех. I will see it through. I Ще am го not изпълня. upset, Basim. Не съм I ядосана. simply cannot Издържна. understand why you overlook your own interests to serve theirs. Да. You owe nothing to anyone Прецакваш but себе си, yourself. за да помогнеш на тях. Remember that. This is no contract. It is a Да, favor. ти услуга. I do not work for scraps. Не работя за параци. Я тя се ядоса, ама аз ще свърша работа. Приел съм работа и ще я изпълня. Но тук има пазачи. What was the final tally of what we received? 16 crates, one chest, half a dozen 16. satchels. Only 3 crates remain last time I checked the ledger. Give their handlers Ті. until tomorrow evening. И още някакви други Not работи. sure by then, we must assume they've forgotten about their wares. Open them up. Keep whatever catches our eyes. Dump the rest. Wait here. Усицата сме. Да, с цито крачвам. И със сейф да го нокаутна. Ай, нокаутирай го. If I am seen, I will have to flee. Да, ако ме Good видят, ще thing I трябва да cannot бягам. run these sagging guards. Няма какво да направя, те са много и същи с и бронирани повечето и имат и оръжие. Пич, ела да фърнем от тревичката. Да фърнем водичката. Кое бе пишеш? Ай, водичката. Те за да ми прецакат сега мисията. Ало, ние има някакъв ключ. И предполагам, че ключ ще ми трябва. Чай този да го потопаем малко. Да го нокаутирам. Цак. Върви да спиш, приятелю. Върви да се почуваш, да се наспиш. Мене ми трябва вашия приятел с ключа. Къде отиде той сега? Това ми е въпроса. Телата да се рече, че за ключа, ама къде отиде оня? С ключа, който ми трябва. Ето тук е. О, приятелю. Ще се запознаеш с моите юмруци. Това стой малко на едно място. Не мога мина. И тук мога. И тук не мога. Напред тебе, откъде трябва. Ето тук някъде. Ето тук сам се крия. Где трябва да вляза при моя приятел? Аз ще трябва да го направя по старомодния начин, не много долу. Айде да го взема и тяло. И ще се хвърлям.
Ще го изхвърлим и там в каручката. Се надявам, че никой не е видил сомата, като се хвърля. Братле. Сега има нещо да се почерпе. Ще има, да. Няма. 25 дирхама. Ще ми дойдат доста добре. Чакай, да поспим малко. Тук взех абсолютно всичко. Както трябва да се направи. Айде да откъртим тук дъската. Да си минава както си трябва. Пич, айде да поспиш. Знам, че се спинка. Той ще фърлим тук преди тревичката. Като се наспиш, се събудиш, няма помниш нищо от случилото се. Малко парички. Сам направо, сам по-тихо сплътна. Това още един съндък. Майте. 24 държа. Ама ще какво бърка, бе? Голямо имане, че искане. Това е нещо, което търся. Ефтир. Нямам инвентар. Maybe I can get the old grouser Derwish to squeeze a hint out of our contact. И сега съм аз стрес. Почвам да бегам и никой няма разбира, че съм бил тук. Басим, някой ме поздрави. Да, още цял. Да, беше много лесно. Да прибия няколко човека. Айде. Може да използваме очи в града. Човек, ако му направя. Тя изглежда важна. Ще изчакаме. Точно на време. Взели го. Да, без да се измъча държа. Дай го тук. Ти си една от тях. Изглежда, че е докараната сутрин. Съндъка, който търсиш. Път на момчето. Искаш ли нещо да открадна? Аз съм твой човек. Дервиш му да ти каже. Значи си направя твоята част. Мога да направя повече. Двама от най-добрите мъже умряха тук. Да, пуснете ме да вляза. При вас да се присъединя. Да трябва да дам половината. Ето и което направи каза. Слушай, искаш да работиш за мене, мълчиш и слушаш кой ти казва. Ако искаш да продължаваш да работиш за мене. Why must you embarrass yourself like that? Like what? Like a beggar. Нещо трябва да си като просек. Да те забележат. Nihal, I am good at what I do. Добър съм в това, което правя. Lucky to have me. Тази жена ще има късмет да ме има. Да, ти си един дребен крадец с мърси крака. Because being a street thief is not the peak of my ambition. Да, той не ми са големите амбиции да бъда крадец. They just cannot see it yet. Да, не могат да го забележат. Almost, Jasip. Почти Джасип. What is this? Какво е това? Aha!
Моето ново изобретение. Да, помагам да се спасят гневни търговци. You smell foul. Мириш What is лошо. that? We have been fishing at the harbor since morning. Terrible luck. Да, риба миришат. Чуто ловят риба от на Did you пристанището. happen to see or hear any fuss over a chest? Yes. Да, a един black one. черен, Very много beautiful. красив. Some burly guards took it with them to the palace. Да, те го занесаха в палата. Shukran laka ya Jasip. Да, благодаря ти много, Джаси. Дадахме му една паричка да се кефи детето. What are you doing? Какво мислиш да правиш? They want that chest, Ти искат and I този am чест, going to get it for them. пък аз ще им го Then занеса. they will see. Тогава There ти is ще just видят. no getting through to you, is there? Then we will do this together. Ще го направим заедно. If you get caught at the Winter Ако Palace, they will нахванат kill на you зимния on палат, ще те We will убият. need a safe way in. Трябва ни тая начин да влизам. And I know where we might scout И one. мисля, че знам откъде мога да намерим такъв. Shall we go scout the Winter Palace now? Сега ли да отидем да видим палата? Тя да знам, ако искаш, сега ще отидем, Михалче, не се притесни. Хайде да отидем да го... You do not have to get involved. Да, не трябва да се I занимаваш know с your тези нещо. feelings on this. It is Знам, utterly че не ти е foolish. готино. But it seems I cannot Аз не stop мога да you. спра. So I will come with and nag you until you decide to abandon the idea of stealing a chest from the Khalifa's Да, Winter Palace. искаш да When you откраднеш say it нещо like от that, зимния it палат на only excites me халифа. further. Are we going or not? Отиваме ли или не? Lead the way. This is a mad plan, Да, това е Basim. от план. Even if you were to succeed and they welcome you into their ranks, what Ако then? те приемат в техните Will you ранкове, forget about us? ще нас Of забравиш ли? course not. Nihal, their interests are our interests. Техните интереси са наши You, me, интереси. and every other street dweller who has been cast aside. Living off scraps and dirty water. Да I can be живеем an на instrument отпадъци that sees us out of мръсна that вода. life. That sees Искам that да Jasip съм can use махнал his от този talent живот. to be a real craftsman. That sees that good men are not cast aside as my father was. And no children left wondering what tomorrow will bring. I hear what you are saying, Basim. But you paint a portrait of a world that cannot exist. That is where we disagree. Да, тук мислям различно. علي استدعاء الحرس؟ Ай, добре, що мислим There it различно. is, the Winter Има много Palace. пазачи. Come, this way. Right Господ, behind you. зад тебе съм. Стрикно зад тебе. Виж как ти тая палма е наклонена цялата. Айде, давай, Михалче. Here. Да, Let us wait for nightfall. да изчакаме нощта. Айде, ще изчакаме. Той е много хубав дворец, има то зимния палат на халифа. Ама халифа наистина е много голям Where we персонаж. stand, not awaken fond memories. Not so long ago, we were counting our spoils up here, under the cover of night. Just like this. The stakes were lower then. And so too was the prize. Well, before you claim your prize, you will first have to reach it. Да, първо трябва да As far as I can see, that will take some creativity. We could always try the front gate. You will have to let me know how that goes for you. Where are you going? I've had a clever thought. If your mind is absent of one, you Да, should perhaps ако follow mine. мозъкът ти Wait. загубен, изчакай ма. Значи търсим тайн начин, като да влезем в зимния палат. Само сме били за сега в тая областна мапа, аз представете вижте мапа, не изглежда чак толкова голяма, ама си е големичък. Даже бих казал стабилно, защото
И цялото, пак аз съм само и стои градче съм се разположил и сам бар. А само да видя колко стана на това видео, 30 минути. Добре, ай още малко ще продължим. Да прекалявам се пак с видеото. It is dark enough. Е достатъчно там Nihal! Е сега Нихал, че щом тя знае. Very sensible. I know how you hate to be alone. Знам, че мреш да се мичка. I see some guards just that way. Да го оставим ли си? Те си говорят нещо там. Чух нещо. Да, моя стомах. Милските състезания. Careful! Да, бъди внимателен. И чак. Remember my uncle Karim, the perfume seller? He got ambushed by bandits right by Masjid Burata. Kamam Ali is still alive. Amazing how bold those... Move it or I will leave you behind. Вижте се, нещо остая. И че аз съм да тебе, бе, Нихал. Ако не разбираш цялата рода. Pay attention. Ами картовете ги няма и сега смени. И направо зад гарда ходим. Пазача. Много пазачи. Видя ли гости? Колко странни костюми. Що да е лошо, че питам? Good. This Enter door may ключ. lead us inside. Not without a key, it won't. Have a look around. Да разгледай какво има. Ами, той е тук, там е пазача с ключа. Трябва да сам наставим много дълго. Добре, продължаваме си. Тя да много. Как е да лутнем повече котя? Те пазачите ма видя какво е. И у нея са пазача. Просто избира с ключа. И там някъде отиде. Обаче мисля хора да продължим директно в следващото видео, за да става видео твърде дълго, да му вземем новия ключа и да откраднем ценните вещи от тук. Така че аз бях Dark Matrix, се надявам това видео да ви хареса. Ако ви хареса, оставете по един лайк, абонирайте се за мен, лайквайте и пишете коментарчета. Ще се видим следващия път. Чао, чао и до скоро!